Уау, вижте ли какво красиво нещо? Страхотно е. Това също е за теб. Хайде, елате, питатенчето! Илине! Какво правиш? Ужасен си! Изчерпил това е жезъл. Събредава. Иленца! Какво правите? Иленца, майка ми, тя да съм гадячка. Майя, виж ми дипломите, толкова са много. Аз имам и още. Не мога, нямам място без диплома. Все пак, стаята ще стане цяло дипломи. Добре, не искам да прекалявам, значи махнах да имам. Добре, хайде да ме гледаме. Време за почивка. Да, най-после махнах тези бутуши. Хайде да гледам. Защото че ето тук крайчето. Не, тук. Хайде, да стягаме. Лека нощ. Лека нощ. Не. Ама тя наистина се разбила. Здравей, добра приятелко! Здравей, как си, Вики? Къде е досадното? Не знам, даже не искам да я виждам. Как съм на първо място? Дай се да ме обичаш! Рита, как ги не обичаш? Кажи, че ме обичаш. И вие какво каза? Какво прави? Стани, скъпи! Това не знаете, Ти имаш да бъдеш мое гадже. Разбира се. Толкова време те чаках. Погледни онази. Не я обичаш, нали? Кажи, че не я искаш. Да, не я искаш. Не е възможно. Аз съм най-популярна в това училище, нали? Кажи. Къде си идваш? Тая. Помни каква лига. Хайде да вървиш се, Дане, на среща. Отивайте. Ще ти дам една моя снимка, за да ме събуди. Лена, вие ме пазали, бе! Какво правиш? Той не иска. Той не те иска. Да? Да, те искам. Дам една моя снимка, за да ме имаш винаги до сърцето си. Скъпи, бе, това е популярната в това училище. Аз съм най-популярната! Изчезвай от тук. Аз съм на първо място! Ти си най-популярен. Не, Александра, обичаш ли ме? Александра, обичаш ли ме? Не, ти обичаш ли ме? Аз те обичам. Съдъма с кошмар. Не, няма да отъря. Не. Не се остара. Няма да си стара. Дали не се остара? Не си стара. Аз пробвам най-скъпите кремове. Ой, мама, ти ще си най-красивата. Мразя те, Александра, мразя те. Такива съдища, цялата да бъда бръчки, цялата. Няма бръчки. Кажи, че няма бръчки. Кажи, че няма бръчки. Нямаш бръчки, нито една бръчка нямаш. Трябва да няма прочета нея. Да, тя, унази е, не знате да го опиша, тя е най-гробната. Ти си най-красивата, Майя, честно. Тук не. Дали не съм грозна? Не. Дали не съм грозна, но ти, Господи, ме отхвърли. Но това е било само кошмар.
Аз също спах, нищо не сънувах и те чух да плачеш на сон. Нещо беше голям кошмар. Ти си на първо място и ти си най-красивата. Никога Александър няма да се мине. Надявам се.